Гюл девойче под гюле леднаво. Гюл се рони, по девойче пада. Гюлината майка говореше. Стани, Гюл, дано не станала. Гюл се рони, так и те убие. Нека пада, нека ме убие. Млад ме иска, на стар ме дават. Да дава Господ и под прак, и над прак. Айде, ела да гостим. Чакай, дед. И ще мога да бордам. Това състав, колко сме живи останали всички. И мъжете, и жените. Те са написани отзад всички, кои са участниците. Това е хубаво. Ета... Тук, тук остана само дни бламината. Тая песен се разказва следното. Майката пита сина си, глава ли те боли, сине мой, или половина? Той казва, нито глава му боли, мамо ма, нито половина. Сърцето му боли. За снощната вечер, за нашата блинда комшинка, Бела Марийка.
че се оглавила и ще да се жени. Аз имах двама брата по-големи и един и други се опитват да свирят на гайда. Но нито един, нито други не можа да се мучат. И когато пожелах аз да ми купи баща ми гайда, той ми се скара. Ха! На Георги купи гайда, научи ли се да свири? Не. На Ангел купи гайда и то не се научи. То ти ще се научи. Гайда къща ми храни. И аз не рати на гайда. Няма как. Бех овчарче, принудих се, да продадох една овца и излега баща ми, че вълка е змака. Вълка е змака. С същите пари купих гайда и с нея почнах да се уча да свиря. Даже сега в момента гайдоницата си ми стои лошата. А зимния период, след като свършва летния период, се откачват всички хлопки, стадата се прибират и като дойде Йорданов ден, това е януари месец, започват кукерските игри. И тогава става всичко това, тези кукерски игри, или както ние му казваме додуната, се очаква с нетърпение, с едно голямо невероятно вълнение от младежите и играчи. И те тогава шият маските, както ние казваме, сорати, от овчи кожи и са кипрят тук в традиционните цветове, по-скоро тракийски цветове. И се окачват, навиват се на бущата, пояса и се окачват тия хлопатари на кръста и се играят по цели дни и нощи в тоя се раздрънква. Кукерските игри, това са от езическо време останали, от нашите прапрадеди, както казах, траките. Това са чисто езически игри, които се играят в името на плодородието. Да се прогонят злите духове и да настане мир и възраждане на земята.
Ако е арно, от арно по-арно. Ако е лошо, от влакно по-тънко. Орфей бил юнак прочут по земята, защото имал юдина свирка, с която правил чудеси. Когато свирил с нея и планините, и камъните, и цялата земя, хоро заиграва. Той можел да лети и да ходи по небето. Едно от големите ми желание е да видя по някакъв начин, поне за кратко, как изглежда Орфей, как е свирил той, как е омагьосвал наистина хората с музиката си. Траките са тръгнали от, по своето изкуство, от природата. От камъка, от дървото, от наблюдението на изгрева, на залеза, от наблюдението на дивича, да кажем, жестовите, позата, и са го сътворявали на камък, в пещерите, от глината, от дърво, и по този начин са контактували с своя езически бог. Контакта им с природата ги кара да бъдат по-земни, по-здраво стъпени на земята. Защото изгрева на слънцето, това е бог, всемирен бог. Да, това е моята дървена религия. Това е религия, религията на хляба, религията на дървото, религията на Балкана, събрана в едно цяло наречено Бог. Кой той е Бог? Бог съм аз, Бог си ти, Бог е той, ери кой си. Ние, как се каза, до девето коляно сме си траки. Що да се лъжим? Те са съществували много преди България, траките. Преди да съществува България като държава. Това е красотата на моя народ и на моята земя, че моя народ е голяма смесица от кръв, култура, от етноси. Ние сме наследници на много цивилизации и такава ни е музиката. Yeah.
по-бързо това. Айде, готова вече баницата се опече. Айде сега да се хванем всички горечички и да въртим корото. Три пъти трябва. Давайте да завъртим корото. Три пъти трябва да го завъртим. Айде, един път стана. Айде, още малко. Стани, да видим сега детето какво ще вземи. После ще един баничек. Браво, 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 браво. Писърка. Айде. Айде, шивачка. Айде, готово, колен. Айде, си стои шивачка. Тика вече. Браво, айде още едничка. А сега не мам още. Силно, бете. Айде, като конче да тича. Айде. Тичай като конче. Айде, добра. Ой ти, Боже, мили Боже, що си твориш чудо и нишане, да се чудят люде на земета и юди самоилини с планини. Днеска още рано хабер си ми дойде, синдже крале писмо ми е пратил, сус писмо си кани 70 крале, да си дойдат у негова зема гозба да се гостят. Ебре вие, 70 крале, да дойдете у мое земе Цървенуга, яз да си ва гозба госте, че ми се е породило дете бележито. В роки си дожи свирка кеменига, та ми свири како Юда гласовита. Свирка ми се слуша по всичката земе. Си ми дойде и пиле Славеково и зафати гласовито да си пее. Ящо си е мое бележито дете, пиле Славеково си надбори, да си падна, пиле Славеково, умрело на дори, кад да го е Юда усрелила. Слушал ли си една песен, аз съм слушал твоя дед, бе? Дали не беше една обвана вестна? Ама не знам ти дали я знаеш. Ето, ако се караш, може да карам и аур. Пламе,
тази песенце. Ти лези? Точно тази. Точно тази. Няколко реда може да се изкаже тая мистерия, като цитирам част от песен, например. Я викни, Янке, я викни, от едно гърло два гласа. Това е, нали? Или пък другото. Я запей, дъще я запей, леко запей, далеко да се чуе. Thank you.
миналото, когато воловете се връщали от нивата, хората са ставали на крака и са ми се покланяли. Грехота било тогава да се минава път на впрегнати в кола волове, за да не се обърне колата, защото те хранили света. Двете космически станции Voyager, изпратени към съзвездието Малка мечка, заедно с останалата информация за планетата Земя, бе монтирана и златна плоча с гласовете, ритмите и музиката на човечеството. Фолклорното богатство на Европа е представено от една единствена песен – «Излеле Делю Хайдутин» на българската певица Валя Балканска. Наскоро чух едно затрогващо изпълнение на песента «Излеле Делю Хайдутин» от групата на Денко Куртов, свирачът на зорна от петничкото село Каврахирово. Зорната е инструмент дошъл от изток с османските нашествия на Балканите, който със своята агресивност е накарал да замлъкнат или задълго да снишат гласове местните етнически инструменти – кавал, гадулка, гайда, тамбура. Затова сега изпълнението на една толкова характерна българска мелодия прозвучава като извинение на зорната към тези, бих казал, онеправдани и потискани някога инструменти. Thank you.
този инструмент има много зловещ звук и зловеща функция. Свирейки с зорни и тъпани, турските армии са завладявали българските територии. Чувайки този звук, първата асоциация е на страх. Но ако човек се абстрахира от тази тъжна клета човешка история и се слуша в музиката на зорната, то е едно прекрасно плуване и изпадане в транс, в едно усещане на съприкосновение с много древни култури. Тази песен разкрива само едно от многобройните човешки състояния. Дълбоката тъга на унизения и потиснат обитател на платото. В същото време обаче тя изразява тъгата на човешкия род, вдигнал глава към небето и напрегнал слух да долови звуците на далечните звездни кервани. Тя е символ на етническа култура, която идва отдалеч и която ще продължи да живее в конкретния случай и в космоса, дори да го няма вече човешкото време. Viva la Dani Moshe Yuna.
Всичко здраво, Стелин. Сериозна е тази работа. Интересна работа вече. Ето е. Не съм ги сложил. После само трябва да ме напомниш. Българската традиция, това е един от най-популярните инструменти. Той е бил част от живота на много семейства в България, в миналото специално. На кавал може да свири всеки, стига да има първо огромното желание, така да човек да се научи да свири на този инструмент, че този инструмент да се превърне в глас, български глас. Дунав не е граница. Много често съм слушал разкази как добрите пловци могат да прекусят Дунав и да стъпят на румънски бряг, да изядат по една рибена чорба и се върнат обратно в България. Thank you.
За криво колело прав път няма. Караме пе, да беге тук, че ми дам се тръг. Не, не, майка ми почина от тук. Здраве! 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 Прекосявайки територията на България, човек може за много кратко време да смени настроение, чувства, идеи, да срещне различни хора, да напълни сърцето си и душата си с желание за работа, да създаде нещо полезно, да остави за себе си. По мащаб и многообразие българската народна музика напомня на каньон във формата на лабиринт, чието дъно е осеяно с безценни поетически отломъци. Това, разбира се, е само една метафора, но как би могъл човек да определи нещо толкова неохватно? Нещо, което българин в миналото никога не е обсъждал, защото е приемал пеенето като част от своето естество, като дишането и издишането. Да се обичате като хляба и солта, каквото хванете зелено да стане, каквото гоните да стигнете. И все добри хабери да си слушате.